колеги, видяхме страхотното превъплъщение на Дичо. Мисля, че е време да видим и оригинала. Маги Сидорова ни е срещнала с Сашо Роман. Аз си мислях да започна с Остарях и побелян, но това вече стана малко изтъркано тук в ефира. Затова ще си позволя да цитирам един друг негов текст от култовата песен «Ой, Сашко». И в Берлина сработих, на кючек ги научих. Това така за се пее. Да, токът за... да, токът за мен е писано, да се вика. Нека да видим още какво ще разкаже Сашо Роман пред Маги Сидорова. Днес в откровен разговор с един от доеяните в поп-фолка, Сашо Роман. Знам, че ти от доста дълго време не си в медийното пространство, не даваш интервюта и не искаш. Да. В какво настроение те намирам? Ми, нормално, ежедневно. На Месец е най-новото ти парче с Годжи. Разкажи ни малко повече за него. Идеята е цяло на него и на Васи Радков. И прецениха, че аз съм човека, който може да свърши тая работа. Доколкото знам, аз доста хора се опитват да направят дует в годините с теб, да ти предлагали са ти много пъти, но ти много прецизно и изискателно избираш хората, с които да правиш дуети. Това е нощ с две острията да правиш дует с колегите, които са ме канили. Причината е съвпадане на гласове, характер на песен, за да изпееш, трябва да имаш някакво чувство. Повечето права песни е така да мине. Чисто с комерциална цел. Да, така е. Кой е най-успешният ти дует за теб лично в годините? Нещо, което ти е застанало на сърце. Аз веднага ти казвам кой от твоите дуети ми любим. Кали Сашо Рома. Да, това е. Това е. Това е истинската песен. Една приятелка, която казва по кило ракия. То не е хубаво, така се говори за жените, но по кило ракия, вика, мога да изпия на тая песен. Тя е баш и за човек да се натъжи, да се повесели, да си пие на ракийката. Всичките ти песни са много дълбоко емоционални. Ти нямаш леки текстове. Аз когато пея балада, се натъжавам и тогава я пея. Имам една от песните, на която по време на изпълнение, по време на клипа съм плакал. Защо смяташ, че на днешно време повечето от изпълнителите правят наистина такива текстове, които са лесно смилаеми, бързо продаваеми? Бързо продаваеми и лесно забравящи. Няма песен, която да е изпята, да се задържи поне 2 години, 3 години. Песен, мина 1 месец и песента се забравя. От 97-ма година са ми тези хитови песни. Колкото повече остаряват, още повече се пеят. Ти си пял на много така известните босове в underground средите преди много години. Аз лично съм те виждала на такива участия, виждала съм как се отнасят с теб с изключително уважение. Аз наистина бях много уважаван от всички, от всички. Нямаше човек, който да не ме обичаше. Лек им пръст на Жоро, на Карамански. Жоро, като дойдеше в кошарите и казваше, аре братчето ми, ти ми знаеш душата. Спем. И ми я вадеше с памук. Гълъбите бели му беше любимата песен. Наистина, много ме уважавах. Те, може би, май са ти били нещо и като приятели. Да, много големи приятели. Бяха, почти бях под тяхното крило тогава аз. Чудно. Аз искам да кажа нещо. Така, сега Сашо Роман очевидно е бил много популярен в тези години, 90-те години. Тогава, още взето поп-фолка избуя. И тогава бяха много силните мутрински времена. И аз почти не познавам нито един така представител на този жанр, който да не говори с страшно възхищение за тези хора, голяма част от които ги няма. И аз мисля, че това е малко, така малко опасно. Защото това е идеализиране на едни хора, които да, обичаха да сядат на маса, обичаха кахърни песни, обичаха сякаш, даваха много големи бакшиши на изпълнителите. Но това не означава, че тези хора бяха читави хора. Той спомена Карамански и наистина аз познавах Карамански. Той наистина беше много щедър към всички изпълнители. Той можеше да рецитира, между другото, и Лилиев, защото е бил библиотекар в затвора. Но това не го прави по-различен, от смисъл това не променя това, което е правил живот. Така че малко внимателно трябва с тези велики велики босове. Това е естествено, това нещо, тъй като всички тия певци ги виждат в една съвсем друга среда. Да. Естествено, вече в заведенията, когато са отпуснали на маса, да. Тези така, че певци много добре знаеха какво правят тези така хора, които се веселяха. В смисъл... Работата на едните в случая е била да се веселят, на другите е да пеят, така че...
за това, оттам идва това добро отношение от тях. От изпълнителите за... Не, аз не съм си отговорност. Казвам, че тези изпълнители във всички интервюта говорят как ние не познаваме тези момчета, а те са били едни широко скроени и с дълбоки души. Те просто ги познават от тази им светлина. Ами да. Познават бакшишите. Познават бакшишите, да. Въпреки, че негови колеги са разказвали за много опасни моменти с тях, точно в заведението, когато в разгара на вечерта вадят пистолети, почват да стрелят. За опасни моменти са разказвали много от тях. Не се разминават нещата, ако да речем си престъпник, това не означава, че нямаш широка и широка душа, широко скорен с добра душа. Мисля, че тия две неща биха могли да се... На героите в Кръстника... Да, Марио Пузо са малко толкова често срещани в живота. В живота не са срещани, защото каквото и да си говорим... Не живеят дълго време, просто няма как. Трудно да ги срещнеш. Докато да ги срещнеш... Не е толкова лесно, че не са черно-бели тези образи. Аз в никакъв случай не слагам тотално клише, но така или иначе поп-фолка и мутрите вървяха ръка за ръка. За един момент брат ми е разказвал на Бел Макен, великия лагер, спортен лагер, където имал някакво момче там, не знам, който го викали винаги да свири на китара. И след една вечер, в която пълнили китарата с пари, някакви определени спонсори, той каза, че след като се прибрали, понякога се чул удар, някакъв страшен разчупена китара, като се показал отвън на вратата, видял въпросният трошащ китарата и казал: какво правиш, бе, защо се троша? А вика: тая китара струва 50 лева, вътре кой знае колко има, не мога да ги извадя всичките. Така че има и такива моменти. Аз мисля, със сигурност далеч съм от това да възхвалявам някакви мутренски времена, нито някакви конкретни персони, но Сашо Роман безспорно е един от хората, които останаха в музикалното пространство с едни много силни баладични песни. И ние изместихме малко темата към мутрите, но всъщност Сашо Роман... Да. Сашо Роман има едно много по-нежно проявление. Какво е то? В действителност Сашо Роман е иконична фигура от 90-те. Едно време, в което и аз съм се появила на бял свят. Искам да ви покажа една снимка. Това не е Сашо Роман, както може би някои хора в интернет могат да си помислят. Да, това съм аз в началото на 90-те, аз тогава много не излизах по тия заведения. Ето го и Сашо Роман. Наистина бях изумена в първият момент, когато някой ми написа коментар, че малко приличам на Сашо Роман. Обаче не е момент. Това идва от горната част, да, има нещо. Имаш буйна коса, която явно Сашо е... Много е добре, добре си стилизирана. Пред бизнес, отзад парти. Така, не знам, трябва да... Това не беше известен и като футболно тиче това. Да. А на немски дори има термин за този тип прически. Знаете, 90-те години, 80-те, 90-те, Фопо Хила, което е абревиатура от Фоне Клъц Хинтен Ланг, отпред късо, отзад дълго. Да. Да, това си не съществува още, особено в източна Германия. Нещо прекалено дълго отзад, бе, Илиане. Мислиш ли? Не, мисля, че много дълго отзад. Абе, отзад си е купон. Да. И между другото, понеже е подходящо, като ви показах това своеобразно превъплъщение, да напомня на всички, които ни гледат, че имат възможност да получат шанса да подкрепят своите любими изпълнители на живо на следващият понеделник, на като две капки вода, ако ни изпратят готините си превъплъщения в техни любими изпълнители. Вчера получихме няколко и са доста добри, така че призовавам ви да продължавате, защото ще бъде много интересно. Не е необходимо да се гримирате, не е необходимо да бъдете със специални коси или туалети, просто трябва да влезете така ударно в роля. Много е важно да бъдете над 18 години. Вчера получихме ужасно много готини клипчета от деца. Много съжалявам, че просто трябва... Няма как да ги покажем. Няма как, да. Няма как, трябва да бъдете над 18. Но, за да ви покажа колко е просто, ще ви покажа моето просто превъплъщение в Бритни Спирс преди няколко седмици или може би месеци беше. Абсолютно импровизирано го бяхме решили на деня. Не се изисква от вас някакви сложни костюми, грими или нещо такова. Е, все пак си се опитал да заприличаш на Бритни. Разбира се, призоваваме ги да се пробват да направят нещо. Разбира се, има и доста по-пластични хора от мен. Аз, както казах,
казваме, чукни на дърво. Еми, ние ще изберем най-добрите в петък. Знаете, ние сме журито, но и зрителите ни ще имат шанс да гласуват. Мене, който Лайза Минели ми хареса повече. Да. Не си е спомнят. Лайза Минели беше класи. Ще пратим само да кажем двама от тези, които изберем, заедно с зрителите в петък, да гледа любимците си на живо в понеделник. Да го кажем по-просто, две покани за капките. А, покани за капките, бе? Не, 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 в никакъв случай. Не е покани. Абсолютно не. Нямаме такива неща, нито се раздават, нито се даваме им шанс да отидат да подкрепят любимеца си, защото са спечелили ето тук и сега. Пак не съм разбрал. Не си разбрал, да. След рекламата продължаваме. I think it's all over and phone that's lazy. Да. И така, забавно започна днешното предаване. Песни, танци, Анди като Сашо Роман също. Още всичко е много добре. Много добре и това, че даваме възможности на хората, които ни гледат, да споделят мнение. Пуснах запитване в Инстаграм и сега мисля, че може да го видите на екраните си. Как коментират хората, кой най-много им е харесал в епизода с нощи. Дичо, Дичо, Дичо. Определено с нощи не е имал слабо превъплъщение. Има и така малко по-язвителни коментари. И колкото и да звучи зле, по-фолка пак е на първо място. Всякакви, нали? Освен тези коментари, някой да е казал, че прави превъплъщение за нас и ще ни го така, изпрати. Така, превъплъснах и въпрос за превъплъщенията. Софи Маринова иска да се превъплътят. Приветстваме те да изпратиш своето превъплъщение. Лу, корейски изпълнител. Корейските изпълнители са много... Ей, в мен. Някой иска да се превъплъти в мен много време. Не, да, не, нямам. Не, как да кажа. Да. Включвайте се хора. То е невъзможно, да, и до 18 години. Да, но пък и трябва да пее сега. Така е, така е. Това е. Ами тогава мога да ви покажа нещо друго много готино. Рики Мартин е направил превъплъщение, за съжаление, за огромно съжаление. По-скоро то не е за нашето предизвикателство, но вижте за какво става дума. Превъплатил се в Том Круз. От една много култова сцена. От филмът Риски бизнес. Много, много стар филм. Да. Ако сте над 18, може да ни изпращате такива видеа. Да. Няма да имаме нищо просто. Ако изглеждате така... Как е погледнал мъжа му на това превъплъщение? Доволно. Съм пред толкова хора в такова... Това мисля, че е на Saturday Night Live. А или не, не знам. Какво е, Анди? Чудя се дали това превъплъщение не е... А, това е Криси Тайген. Това е всъщност, да, от Lip Sync Battle шоуто, където... Да. Се превъплощават, да. Точно. И въдясно виждаме Том Круз от сцената от Риски бизнес. Да, оригиналът от филма. Малко по-пластичен е Рики Мартин, определено. Но на Том Круз риската му е малко по-дългичка. Да. Да. Хора, не се притеснявайте, не се изисква чак такава акробатика и пластика от вас. Експериментирайте. Да, просто имитирайте някой, който харесва. Ако си Рики Мартин или Том Круз, дори с бели хамлини чорапи, пак изглеждаш добре. Виж, те излязоха на мода белите. Той Марлон Брандо пак... с Попник само също попотник, беше да, страхотен. И няма нищо против Марлон Брандо и Дин по Попник. Да помечтаем минутка. Не, планелка, не по Попник. Да. Юнашката е по-друга. Не, как? Това да, е юнашка по не. Аз знам, че това е Попник. Не искам да съм Попник на гърба на млад работник. Аз това знам. А, така, ми си редаш локация. Работници са сини Попници.